Мръсни дни и страшни нощи е дуалогията на Геновева Димова, която ни отвежда в Черноград и Белоград. Два града, отделени от магическа бариера. Магическата бариера е сложена от белоградчани, за да ги спаси от наплива на чудовища, които се изсипват в Черноград всяка година между Коледа и Йорданов ден. Мръсните дни са времето, когато черноградчани постоянно се сблъскват с тези чудовища. Упири, юди, караконджоли и всякакви други чудовища бродят из техните улици. И единствената защита са вещиците. Главната героиня Косара е млада вещица, която е набелязана от най-страшното чудовище, от царя на страшилищата змея. Косара в началото на мръсни дни прави огромна грешка, която ще й доведе бърза гибел, ако не намери как да я поправи. Губи своята сянка. Страшни нощи е едно много добро продължение на тази разкошна дуалогия, в която Косара има обратния проблем. Ако в мръсни дни тя няма нито една сянка и боледува от сенчеста болест, то в страшни нощи има цели 12 сенки. Това прави най-могъщата вещица, но същевременно, за да използва силата на тези сенки, всеки път тя плаща доста сериозна цена. Змея, злодея от първата книга, се появява и тук, и то в ретроспекция разбираме доста за неговите невести и също така разкриваме тайната защо той всяка година убива своята невеста и как. Разбираме какъв е ефектът от неговата безпощадна и ненаситна алчност върху чудовищата. Защото всъщност не само човеците или пък човешките му невести страдат от неговата алчност, а самият свят на чудовищата. Страшни нощи също така е книга за грешките. Грешките, които и вещите се допускат, и то обикновено вещите се допускат най-страшните грешки с най-големи ефекти след това, защото са най-могъщи и най-самоуверени. И ако си мислите, че говоря за прибързаните решения на Косара, които я вкарват в все по-голяма беля всеки път, като реши да действа без да мисли, имам предвид едни други по-сериозни грешки от далечното минало. Препоръчвам Страшни нощи на Геновева Димова и нямам търпение да излезе следващата й книга, защото Геновева Димова пише фантастично.